вече има ли представа кой имунитет е по-добър? Този, който се провокира чрез ваксините или естествения сред преболедуване? Това е най-широко дискутираната тема в момента. Има привърженици на двата типа имунитет, като дълготрайност, вид на имунитета, който се изгражда, колко е ефективен. Но истината е, че все още се натрупват данни по този въпрос. Имаме данни и за насоки, че естествен имунитет има своите предимства, но висока цена се плаща, за да придобием естествен имунитет. Вакциналният имунитет, от друга гледна точка, е изключително ефективен, получен в точното време, предпазвани от тежко боледуване. За момента се смята, че продължава също над 8 месеца като естественото преболедуване. И не на последно място, самия вирус силно потиска имунната система, което значи, че при естествено преболедуване може да имаме дефектен имунен отговор. Което означава? Което означава, че при някои пациенти, които са преболедували, може да този имунен отговор да не е ефективен, да не е достатъчен и да не ги предпази от последващо преболедуване. Има ли най-добра ваксина от тези, които вече са достъпни за нас? Ако се опираме на всички официални данни, които имаме, включително статиите, които са публикувани, докладите от проучванията, бих казала и продължавам да го твърдя, че в България имаме трите от най-добри ваксини, които съществуват срещу коронавирус. Имаме този късмет. Медицинските показания за всяка една от ваксините са еднакви. Тяхната ефективност е съпоставима, включително за боледуване, за тежко боледуване, за предпазване от болнично лечение и, разбира се, от фатален изход. Знаем, че в момента сме в условия на пандемия и ваксините, които са одобрени, една част от тях са одобрени под условна употреба. Това означава, че те продължават да бъдат наблюдавани, въпреки че са преминали тежките клинични изпитвания. И ние, разбира се, сме длъжни да следим всички странични ефекти, които могат да бъдат наблюдавани. Понякога има събития, които настъпват в близост до момента на ваксиниране. И всъщност това, което е най-важно да знаем, е когато имаме едно нежелано събитие, като в случая тромбози, дали честотата на тромбозите при ваксинирани е по-висока от тази на неваксинирани. До момента няма такава взаимовръзка. Тоест за момента наистина не можем да кажем. Друго важно е да знаем дали биологически може да бъде обяснено такава зависимост между възникване на тромбози и ваксини. Тъй като ваксината задейства имунитета конкретно срещу вируса, тя не води до активиране на цялата имунна система, не води до хипервъзпаление и други такива хипотези, които се въртят из интернет. Как трябва да тълкуваме твърдението, че ваксините са ГМО? Можем да приемем тази информация със спокойствие, тъй като това означава, че в самата ваксина не се съдържа истинския вирус. Съдържа се технологично направена част от информация за самия вирус. Тоест, във ваксината няма нищо инфекциозно, нищо, което да ни разболее, няма абсолютно нищо общо с вируса като протичане на инфекция. Така че ние се възползваме от съвременните технологии като ГМО. Тоест няма нищо страшно. Нищо страшно няма, да. Винаги ще има конспиративни теории, хора, които вярват в тях. Истината е, че в момента поради условията на пандемия, което не се е случило от стотина години, се вложиха изключително много пари и ресурси на учени, време и така нататък. И всъщност много от клиничните проучвания имаха етапи и фази, които протичаха едновременно. Нека да не пропускаме, че и голяма част от хората искаха да се включат, т.е. тук се набраха необходимите хора за буквално за седмици, така че това даде мощен тласък на науката. Няма как да се одобри една ваксина, ако тя не е преминала изключително тежките изисквания, които са необходими. Също така знаем, че в момента продължава наблюдението на всички ваксинирани, включително първите, и се надяваме, че имунитета ще продължи поне година или две. Тоест може това информирано съгласие, което подписват хората, не трябва да бъде прието като едва ли не съгласие за участие в експеримент. Да, всички пациенти, които са постъпвали в болница или на които са правени процедури, знаят за това информирано съгласие, но тук става дума за ваксини, които се прилагат на здрави лица. Повечето здрави лица не са чували за информирано съгласие, не са подписвали, така че за пръв път се сблъскаха с това нещо, но като цяло е необходимо, когато имаме здравна интервенция, човека да бъде информиран. Това не освобождава хората от това да съобщят за нежелани лекарствени реакции, да потърсят съответно нужда от помощ, да бъдат свързани с компаниите и така нататък.
Тоест информираното съгласие не освобождава производителя на ваксината от отговорност към човека, който е получил ваксината. Не в никакъв случай. Всеки човек може да съобщи за нежелани лекарствени реакции на човека, който му на медицинското лице, което му поставя ваксината, на личния си лекар, или да го съобщи в изпълнителна агенция на лекарствата. С хората, които съобщат за такива реакции, ще се прави връзка с тях, прави се разследване, свързват се и с самите компании.